Здравейте, включваме се на живо от Нью-Йорк, след малко повече пътуване с самолет. Доста висене в задръстванията на Манхатън, най-накрая стигнахме до тук, мястото на което ще се проведе тази годишното събитие на ISAR. Връщам камерата, за да ми гледате традиционно красивата физиономия и ще се опитам да влезнем заедно. Първото, което посреща посетителите, е тази представителна извадка от серията Predator, периферията, която може да си вземете към нея. Мишки, падове, готини раници. Сигурен съм обаче, че вътре ще можем да видим много по-интересни неща от това. Здравейте всички, аз малко така бързо говоря, защото сме закъснели. Пътувахме сигурно 2 часа за тука, заради големите задръствания. Няма да прекъсвам, дано да стрима да не спре. Не знам какво има вътре. Стрима си. Напомням ви, че има директно предаване с стрим в сайта, който ще качим, така че няма да се мъчим тук през Фейсбук. Да повторя още веднъж на какво сме за тези, които се включват сега. Значи ISAR всяка година прави по едно голямо събитие, обикновено в Нью-Йорк, поне доколкото разбрах последните години винаги е било тук.